Здравейте! С това видео ще ви покажа кратка инструкция как да регистрирате кода от своя учебник по английски от поредицата OpenMind. Първо трябва да отворите сайта на издателя на този учебник. Това е Macmillan Education. Написвате Macmillan Education Everywhere в Google и отваряте първото, което ви се зареди. Така изглежда сайта на издателя. Ако имате профил, можете да го ползвате и да натиснете директно бутона за вход. Но ако нямате профил, първо трябва да се регистрирате. Сега ще ви покажа как става това. Натискате бутона за регистриране и да направите нов студент, нов аккаунт. Така избирате след това и държавата. Отбелязвате за годините. Сега тук е важно нещата, които ще попълвате, да си ги запишете след това и на листче отделно, за да не ги забравите. Трябва да имате валиден имейл, който да ползвате в случай на забравена парола. Така че може да си изберете някакво име. В случая написваме някакво име. Така, паролата също трябва да си я направите. Може да си я погледнете, да видите дали правилно сте изписали всичко. Преглеждате отново данните от горе до долу. И ако всичко е точно, би трябвало да сложите тикчето и да натиснете синия бутон. Така, в случай казва, че имейла вече е взет, можем да го сменим с друг. Както виждате, регистрацията е успешна и може да натиснете синия бутон да ви насочи. Това е вече страницата с готовия ваш профил. От тук може да си прегледате данните и да си промените, ако желаете някакви данни. Така, връщаме се към първата страничка Bookshelf. Тук отгоре. Сега вече трябва да приготвите вашия учебник и да видите вашия код. Набързичко ви показвам, примерно, ако имате този учебник, на корицата от вътрешната страна ще видите, ето по този начин изглежда. Трябва да изтриете това скрач поле и там ще се появи един код. В моя случай се появява ето този код. Копираме го и го поставяме в този сайт, синия бутон Activate Code. Натискаме да активираме. Изчаква се няколко секунди. Ето, кодът е успешно активиран и отивате в списъка с учебниците. Виждате, появява се учебникът OpenMind. Натискате, за да видите всички ресурси, които можете да ползвате. Това е учебника, а това са ресурсите. Тук може да го разгледате. Ето тук и се отваря страница с учебника дигитално. Това е самия учебник. Ако натиснете всичките страници, ще са идентични, както с книжни. Така, връщаме се на първата страничка. Връщаме се малко назад. И виждате сега тук с ресурсите.
Това е нивото. Това са различните ресурси, които може да гледате по уроци. Във всеки един урок, примерно в първия, може да гледате списък с думи, може да видите аудиото към учебника, видеото към учебника, може да видите списък с думи на различните езици, може да видите и аудиото към работната тетрадка. Надявам се, че това е полезно за вас и ви пожелавам успех. Това е от мен. До скоро!